Здравейте, минаци, тук е Crazy R. Заедно сме с Valhalla. И днес ще поговорим за ракетата, която наскоро се изстреля в Fortnite. Аз ви бях на работа и не можах да видя евента, но Valhalla тук беше на място на събитията, така го наречем. Та, кажете вашите впечатления. Беше епично. Почувствах се, все едно наистина съм част от нещо супер якото, дето се случва в момента. И нямах някакви, кой знае какви очаквания за какво ще се случи, така че всичко беше супер изненадващо. И може би това му беше най-яката част, че беше толкова, нали, не го очакваш, че ще стане точно това. И си там на мястото, на центъра и е one time thing и адреналина беше в повечко. А добре, какво очакваше, като вчера разбра, че днеска в 8.30, т.е. вече, нали, събота, в 8.30 ще си стреля ракетата. Какво очакваше, че ще се случи? Еми, с теб сме си говорили, че ще падне нещо в Anarchy Acres, така че аз очаквах тая ракета да излети, нещо да се случи с нея и тя, някаква част от нея да падне в Anarchy Acres и може би някакви нейни други части да паднат в други градове, както стана с метеорита. Реално, въобще не съм си мислила, че ще се случи това, къде се случи реално. Да, беше неочаквано така. Уж началото уж ще пане в Tilted, обаче беше като, нали, шега, няма да стане. Не, между прочим, да, нали, казаха, че Tilted ще бъде разрушен от метеора, но метеора реално нищо не направи на Tilted, а сега ракетата се прасна, нали, точно върху Tilted, така че най-вероятно, може би, дейта майна е... Над Tilted, да, по-скоро. Над Tilted, да, нали, не достигна Tilted. Но явно тогава информацията Data Mind, която е била за този ивент, а не за прежде. Ето, технически удари някой парче метеорит в Fortnite, в Tilted Towers. Защото имаше в центъра на Tilted Towers имаше разбита част. Е, да, но се водеше, че, нали, Tilted Towers ще бъде фактът, нали, всичко и така нататък. Пък го нямаше. Най-вероятно е било нещо свързано с този ивент, който е ликнал тогава в Data Mind, но не сме разбрали точно за какво става въпрос. А добре, според теб, какво се случи с ракетата? В смисъл, тя тръгна, пуши шапане в Tilted, после изстреля на другаде, изчезна от измерението, появи се от другаде, пак отиде на трето място, пето, шесто, седмо. И накрая се изстреля във въздуха и се появи на такава пукнатина в небето. Какво според теб може да се случи? Какви са твоите конспирации? Ми, аз това, което съм чела и се свързва с цялата тази ситуация, е, че ще има някакъв alternative dimension най-вероятно и друга карта ще представят, нали, Epic, вероятно. И както, нали, вече знаем, има някакъв портал в Lonely Lodge, така че това, което, нали, ти каза, че може да има портали, в които да влизаме от една карта в някаква друга карта, някакво друго измерение, защото тя самата ракета си се изстреля и се телепортира, т.е. тя бендваше пространството, времето и така нататък. Така че няма как да кажем, че ракетата е нормално движеща. Нещо с пространството и времето се случва, така че или ще има нова карта, или точно през тия портали, които ги имаш, влизаме на други места, не знам. А дали възможно да има такива телепорти на различни места от играта и пилно речем, ще има телепорт от пилно в Лунен Лодж и бум, не знам, се появяваш в Tilted Towers? Това би било готина идея, поне ще ни спести едно оттичане зверски, докато ни гони бурята евентуално, но може би ще да не по-яко... го направят според мен. Може би ще е по-яко, ако примерно да речем, нали, ако не са това го направят, да рискуваш. В смисъл, може примерно да влезеш в този портал, обаче да не знаеш. Да се спомнеш на някакво рандо място. И примерно се озвеш в най-края на бурата и оп, умираш. Ми, интересна идея, не съм се замислила да има някакъв такъв ефект. Не знам, не ми е интересен гласа, който каза нещо за координатите и какви са тия координати и къде отива тая ракета всъщност и какъв е смисъла на тая пукнатина, която е над острова. Така че ще ми е интересно да видя какво ще стане в сезон 4. Не знам дали точно ще ни спонва в сезон 5. 5, да. Извинявай, той е 4, сезон 5. Не знам дали ще са рандомни селектед, по-скоро ще са си точно определени места, на които ще може да се телепортираме. И чакам да видя някакви нови герои, някакви нови вилън, за да развия тази история, където си я почнали с този сезон. Сега си дойде някаква така идея, пивам ще готино, пивам ако влезем в този портал, да се зовем като някаква по-малка част, такава зона и примерно, нали, така, хората, които обичат да рискуват, влизаш и
така има разпиляни оръжия навсякъде, земи, гърми се. В смисъл, има така зона, където е буквално за максимален хаос или да я знам. Да, звучи като готина идея, примерно да влезеш там, да risk it all за някакви супер grand prizes, там да са някакви golden оръжия и така нататък. Готино звучи, готино. Mm-hmm. Минаме ми интересно как ще се развие историята. За мен това е най-интересното, защото аз това, което виждам реално от лоудинг скриновете, които получаваме, като спечелиме някоя week, направиме нещата, са, че спадането на метеорита, този Омега, излиза от затвора. Mm-hmm. И заедно с този смутания фейс, не знам как му името реално погледнато на скина. Кой е смутан фейс? Е този, дето ти го спечели, когато минеш всичките челенджес, нали, получаваш някаква скин. А, Вектора, да. Вектор. Да. Те двамата работят заедно, 100%, нали, Вектор е той, който лънчва ракетата, Омега е лошия, който си прави някаква армийка там от не знам какво. И ми е интересно да видя как ще се развие цялата история. Искам да знам какво ще стане с Омега, какви са му плановете с Вектор, що изстреляха тази ракета, какъв е смисъла на тоя, нали, тайм луп или dimension travel, не знам точно как да го обясня, какво точно стана. А дали има шанс по някакъв начин, нали са тази ракета, по някакъв начин връща, нали са на времето и да има някаква такава тематична карта, примерно да речем Дивия Запад, примерно нещо така в миналото? Това ще бъде интересно, защото до сега винаги сме си били само на една карта, всички знаят всички места къде са и ако се замислиш, реално всичките модификации на сезоните са били върху картата. Нали, плюс, нали, новите скинове, идеята е, че със всеки нов сезон има някаква модификация на картата. Няма как да останеш със същата карта и да има нов сезон. По принцип да. И аз това сега си мисля, че то, нали, сега е разгара на лятото и буквално след няма и две седмици и свършва сезон 4. Дали сезон 5 ще има да я за някакви такова доста летни тематични места, бич, скинове? Ми... Скинове трябва да има поне някакъв летен, 100%. Скинове със сигурно ще има някакъв, който да е тематичен сезон, но според мен ще си продължат историята с супергероите и просто ще я развият в някакво друго измерение. Може да има някакви повече aliens, някакви, дето да не са точно като хора, да не са в костюми, а да си реално aliens. Mm-hmm. Аз така го виждам, така си го представям. Интересно ми е и той, нали, да има някакъв бекстори, този въпросния Омега скин, защото той е злодея, защото кои точно са героите и така нататък. Според мен ще си я развият, нали? И ще видим по-интересни някакви неща. А дали възможно да виждаме някакви такива да се върне, примерно, джетпек, такива лазерни оръжия, то не светлини мечове като джедаи? О, със сигурност ще има нови cosmetics items, със сигурност ще има и нови оръжия. Не знам до каква е степен, нали, лейзър ще са добра идея. Е, видяхме Танос как изстрела лазер, може би, кой знае. Ема беше много опите, затова после го нърфнаха супер звездки. Не, нърфнаха, бъфнаха го. Не, нърфнаха го. Да. Това е думата. Да. Ами аз преди си гледах едно видео, където, нали, евентуални нови места за сезон 5 и наистина това някои бяха, имах такива съединително, нали, достоверни доказателства, че ще има някои нови места, примерно Lucky Landing ще се промени и ще стане така Water Park. Спомнят да ще очакваме някакви, в смисъл, не да бъде изцяло, нали, летни неща, но примерно да има някаква зона, където бъде баш Water Park, нали, такъв аквалент, нещо от този сорт. Може, може. Ние всъщност играхме ли миналата година по време на лятото Fortnite? Не, нали? Не, то имаше ли лятото Fortnite? Мисля, че имаше. Имаше. Знам, че игра една игра много, много в началото на Fortnite, където дори и двамата степ не знаехме реално какво е Fortnite, но Методи и Георги те запознаха с нея. Сещаш ли се, че имаше? Технически аз ги запознах. Това не беше есента обаче. Есента да е било. Да. Не знам, трябва да си погледнеш клипчета. Но тогава, не знам, 100% ще има нещо лятно, със сигурност ще има нещо лятно, но според мен по-скоро ще е откъм скинове. Няма да сменят картата само заради лятото да е нещо. Според ще вкарат някъде, имам, поне плаж да има някакво място, защото ние де-факто нямаме някакво плажно място, където пиво да речем някакви... Ами всичко е остри скали надолу, точно, в този точно, остров. Да. Ми,
Не знам, може. Мишо, това все пак мисля, сега сещам, това май е първия летен да евент. Може да се бъркам. Пулс, може да сложат пулове някъде наляво надясно и един от челенджите да, примерно, да... Под плюка в басейна. Да, да, примерно да направи някакви линии на басейна и така нататък. Или да събираш някакви пояси на бръбър дъкис и така нататък. Въпреки, че имаме вече бръбър дъкис. Да, е, те мога го върнат. Може и да ги използват пак, да ги ресайкълнат малко. Защото вече в този сезон май вече или в миналия сезон също имаше пак има гномчета. В този сезон имаше гномчета, в миналия сезон имаше ръбър дъкис. Или в този бяха ръбър дъкис. Не, в този сезон бяха ръбър дъкис, но в миналия сезон също имаше гномчета. Гномчета. Ми, може да ги ресайкълнат, да ги свържат по някакъв начин с лятната вайб. Аз единствено искам да кажа... Да, с това каша кажа, какво случи след ракетата? Ами след ракетата, това, което ми хареса и ми направи добро впечатление относно цялото комьюнити на Fortnite, вярно, може би се състои голяма част от него е в тинейджерчета и в, нали, Previous and Team Boys, но това, което ми хареса, беше, че всички знаехме, че ракетата ще излети, нещо се случи тогава, когато бяхме в игра. И всички отидохме с идеята да видим какво ще стане. Никой не отида с идеята да се бием или нещо такова. И всички бяха много миролюбиви. Аз на хъмчето, на което си бях, реално, някакви дойдоха до мен и те също нямаха оръжие. Бяха дошли да гледат просто ракетата и почнаха да танцуват. И накрая се събрахме още там 7 човека, 8 и си направихме ден съркъл и аз ходих да танцувам там средата. Да, това беше мило, тъй като ми показа и аз като гледах Twitch стрима на Ninja, че наистина 100 човека или там колко се събират на едно място и после гледат и се наслаждават на евента, макар че когато си стрел на ракетата, гледах Ninja как изстреля с ракетата и Ninja почва да гърми и останат хора. Аз лично признавам си, аз бих се изкушил да гръл на някой, но пак така се събраха и бяха, нали, дружелюбни. Ние сме от Европа, ние не сме по... ние сме по войните, но не и в онлайн пространството. Но не, пак така с готини се събрахме и с мисови се събрахте, аз бях на работа, естествено те, но така дружелюбни, просто не от типа... Някой събере и почва гърми и да се избием. Да, всички бяха там с една единствена цел, трябва да видим ракетата и никой не беше, нали, имаше тая community vibe, нали, че всички искам да видим какво ще стане и няма да се пречим един на друг да го видим. Няма да се стреляме, няма нищо. Просто няма да има тролове. Да, ще си издим, ще си видим какво ще стане до края и след това каквото Сабе покаже реално. Но четох, нали, когато Мюзел твитна, нали, oh my god, this was epic. И аз го прочетох надолу коментарите и много хора се оплакаха, че са умряли преди това, малко след това. Няма къде няма смисъл тролове. Сега някой си изкушал да убие някой. Много доволна от... Моя сървър, не знам с кой е пълна, най-вероятно си израелци и германци, обикновено са такива, но всички си бяха супер кул, супер чил, отирохме, гледахме си ракетата, видяхме какво стана и си танцувахме накрая, това беше. Никой не бърза да ходи, да се убие, да прави някакви неща. По-скоро събраха и се забавляваха, това беше важното. Да. Да. Това цялото нещо ни обедини по някакъв начин, нали, не беше целта да ходим да събираме килови, да печелим игрите, беше целта да видим какво стане, да сме част от нещо, което се случва веднъж само в този час и оттам нататък вече си продължаваш да си играеш играта, това е. Да, и това ще готви пълно да чем, защото това за първи път аз не очаках, нали, буквално да има цяла анимация, как си стрелва ракета, хвърчи, пък се разбива еди какво си, аз очаках после да премине някакъв по небето и това да бъде това. Ама да партикъл ефект. Аз съм просто впечатлена съм от епик. Те толкова много труд са вкарали в нещо, което се случва само в един определен момент и само на хората, които играят тогава. Просто цялата анимация да вкараш толкова много детайли в тази ракета, да се вкарва в някакви различни пространства, бе просто супер много замислено. И да, надявам се скоро време да... Смисъл, не скоро време, да. Pardon. И надявам се все пак по-често да има такива евенти, после така се събираме. Мисъл, врано, че поне се стара, защото аз очаквам, вместо да оправят някакви бъгове, вкарат някакви нови излишни неща, но тук се постараха наистина. Определено, тоя ивент, нали, тая препратка към следващия сезон е много по-добра от предишния, защото там просто ни казваха някакъв като SOS код с метеорита, но реално ние чакахме просто метеорита да падне. Да, технически не го видяхме анимация как се разбива в земята. Да, и не беше нещо, нали, като супер много хайп, просто знаеш, че ще падне метеорита и какво ще следва от тази нататък, нали, пак
Не си сигурен, но тук през целия сезон ти имаш леера на добрите и на лошите, имаш някакви герои, имаш тая ракета има каунтдаун и докато си в играта се случва нещо, което е много по-енгейджинг, нали, да те накара да искаш да си в следващия сезон, отколкото просто има там един теорит в небето, дали ще падне, дали няма да падне, никой не знае. Да, бяхме се причастни и виждахме на живо какво се случи, защото там ми хареса на началото на четвърти сезон, че беше буквално кътсин, нека се разбива в, нали, Риски Рилс, в мотела и какво се, тук да, видяхме всичко. Ама и Риски Рилс, ти преди това не знаеш, че съществува, да. Риски Рилс и научаваш за него от някакъв трейлер. Докато тук имаш някакви, нали, имаш нови портали, които са от сега в играта, нали, какво ще правят, не се знае. Имаш разбития бустър, който и в момента е в играта, пак не знаеш, нали, това реално ще остане като козметика, е там най-вероятно за следващия сезон. Но имаш неща, които от сега те хайпват за следващия сезон. Не е просто, ето ти следващия сезон почва от днеска, enjoy, това и това. Да, смисъл, старай се да продължиш да играеш тази игра, защото можеш после да пуснат всичко на ново. Смисъл, тази сенция и какво си. Смисъл, енгейджвате да с удоволствие да следиш какво се случи от, нали, нататъка. Да, пък и според мен, като продължаваш история, която си започнал, е много по... вероятно да продължат хората да искат да играят, защото реално е като филм и като сериал, нали? Ето, от тук нататък започва новия сезон, обаче приключваме първия сезон, нали, on a cliffhanger, да, и ако искаш да разбереш какво стане, нали, би припера, като Game of Thrones. Да, да. Реално точно така е. И има повече шанс хората да си купят, примерно, Battle Pass-овете, да не са просто, нали, casuals, защото получаваш... Развиваш се, да, като играч, най-готиното, развиваш и история, не само ходиш, трепеш хора, ами нещо се случва, да, през това време. Ми добре, това са нашите горе-долу кратки размисли и страсти и не проявихме малко креативност, какво може да случи с сезон 5. Та, надявам се... Колко време ни остава до сезон 5? Две седмици? Не, по-малко, мисля, че беше около 10-на дена. Защото има още една седмица от Challenges, която трябва да... Да, така де-факто да, сега ще бъде една седмица някъде. Около една седмица ни остава. За рождения ден. Баш за рождения ден. Та, надявам, че ви хареса това видео. Споделете вашите впечатления от този евент. Какви са вашите идеи, какво може да се случи с следващия сезон. Надявам се ви хареса това видео. Светете палец нагоре. Абонирайте се. И кликнете камбанката, да. Благодаря. Кликнете камбанката, да, защото YouTube е an asshole и ако не кликнете камбанката, няма да разберете, че се качват нови клипове. Да. Това от мен, Иво Хана. Чао!